Здравейте, приятели! Приемо Каменовце. Къде да сте на друго место, е? Ей, ха-ха! Здравейте, приятели! Благодарим ви, че ни гледате. Какво бе? Камерата не работи. От кога почна камерите да не работят? Дай ми 2 минути и ще обрам. Добре. Абе, какво само тропкаш там, бе, брато? Оставим да си играм играта, да му се не види. Какво толкова играеш? Играм Match Masters, бе, брат. Ти не си ли чул? Немаш ли я? Господин продуцент, значи поправка, инсталирай си на телефона Match Master. Това е мултиплеер матч 3 игра, но вместо да играеш сам, си срещу реален човек в реално време. Това ще го сложим тук. Бустерите са ключови и всеки има различен ефект. Зареждат се като събираш съответен цвят на дъската. Понякога матчът се решава в последните секунди. Точно тези моменти правят играта толкова динамична. И аз съм написал изкуството на тая игра, бе, пич. Моментът тече специално състезание. Star Race. То продължава 10 дни. Първите 7 са квалификации, последните 3 дни са финалната фаза. Победителя печели iPhone 17 Pro. Може да участвате в Star Race през моя линк или QR код, които са в описанието и на екрана. Освен това има турнири, събития и ежедневни предизвикателства. Така че винаги има за какво да играеш. Мачовете са бързи, но изискват мислене и тайминг. Линка е в описанието. Ако ще участвате в Star Race, влезте през него, за да се включите в състезанието. Здравейте, хубаво девойче! Веднага спри каквото и да правиш, защото ергенът започна. One hour later. Подготвил съм ти една изненада. Дойде и твоето време, скъпа Роза. Я рози не подарявам, ама ергенете подаряват. Те имат златни, сребърни, ние сме по-бедна продукция. Обикновена за 20 евраци парчето. Бата, Роза, да... Знаете какво следва. Натиснете бутона хайп да ни изстреляте нагоре. Кой ден и аз ще взем да подарявам рози на некое предавания. Ма това няма да стане скоро. За това си има специални ора, къде ние днеска ще ги разкатаем. Тримата ергени са ми много съмнителни, особено оня Стоян, жената. Ти забелезал ли си го, господин продуцент? Какви мимики има и какви жестове и как? Те тия мимики и жестове по принцип са присъщи на жените. Абе да ги взем да ги коментираме ли и викаш вече, господин продуцент? Да видим сега какво има тука. Маля, ти си почнал с това мининки от така де. Както казват италианците, той не е гей. Той просто е креативен. Креативността му се извършва в това да ходи по бели партита, седи много известни продуценти на предишните сезони на Ергена и сега да участва в Ергена. Креативността обича да се допира. Креативно си го допира. Са не сме доуточнили какво си допира и къде си го допира. Вие, приятели, може да ми го напишете в коментарите. Ще съм ви много благодарен. Я да видим какво дири истинското опит. Нещо истинско. Искам да срещна жена, която дори да е несъвършена, да е искрена. Те там, жените, къде са влезнали, те са доста несъвършени, просто са съвършено искат да покачат някои неща в тях си. Така че попаднал си на правилното место, само че ти не си попаднал там. Защото ориентацията ти е малко от другата посока. До тукашните ергени, само Мартин къде мязаше на ерген. Понеже се беше сбрал с оня Викторчо, оня Викторчо си беше чист такова комуникативна, креативна личност беше Викторчо. Мартинчо белезъб се опитваше да го вкара в правия път, ама не успя Мартине. Така, значи Маринчо може да получи една такава роза от Стоян жената. Така ми се струва. Най-вероятно, ония Стоян жената е жена в мъжко тяло. Маринчо иска да си го допира, само че не знае точно как да си го допира. А може би Стоян ще му го покаже. Така де, ще му го каже. Да видим сега. Ето го. Добре, само тази карикатура вижте и получи как да го коментираш това насрая. Това е смешно. Чакайте да го видим какво е казал. Може да ти поднесе лимони, а аз просто си правя лимонада.
Любовта търси жена, която да бъде емоционално интелигентна. Но Кой мъж и ще да го говори каже? дълго. Това не знам. Явно гледал или е слушал, или е чел някоя холивудска поема, написана от някой комуникативен холивудски гей, и Стоянчо се е припознал там. Коя та, къде ще му се върже на той аз? Не знам. Ще ви оставиме да ви видиме в развитие, госпожо Стоян. Да видиме другия. О, Боже, американската мечта. Този господин, слушайте го се. Правим в момента. Много бих искал да е интелигентна, да се разбираме. Не. То всички искат Искам жените да ме са искат интелигентни. какъвто си, А в просто крайна да ми го сметка каже. Дидона не е интелигентна. Да. Той е казал, че има бизнес с тази медицинската трева, т.е. с канабисо. Обаче забелязваме тук от тия 2-3 епизода вече, къде ги дадат, че той доста изкривена физиономия има. Ти видел ли си го, господин продуцент? Американската мечта ти да не би да си препушил малко повече. Едни движения по физиономията те пищи за наркоман. Да попитаме. Не ви ли прилича на невестулка? Защото има такава лукава, лисичарска, невестулческа физиономия. Голем бизнесмен си. Вземи оправи тия зъби да го... Не може предният ти да е кафяв и по-къс от другите. Дай сега си приказваме, нали си американска мечта, нали си бизнесмен. Отиваш за 5000 лева и си слагаш бондинг, т.е. то вече не са левове, извинявам се, а са 2556 евро и 45 евроцента. Ако сакаш още по-ефтино, може ти дадем ми номера, дидеш у Истанбул да си ги направиш. OMG Ден Клиник. Сега ще станеш известен. Може да си ги направиш. О, мале! Това пустиняко на пустиняците. Ако не знаете какво е женски пустиняк, това. Гледайте и ревете. Аз съм Ивана, но от 5 клас нататък всички ме наричат Ива. Идвам тук за да намеря любовта. Добре ли си, плачеш ли нещо, ли? Не? Че си пушна един СМС само. Добре ли си, плачеш ли нещо, ли? Не? Как ще реве, бе, тя се... Това е жена мрътва, пустиняк пияница. Кой е къл? Това пустиняк е отишъл на кастинг. Та прилича се едно OnlyFans и е безплатен. Представиш да го мандахерцаш това пияно. Леле, показах да... Оно първо нема ми стане. Кой знае това? И шутата й мирише на ракия. Ти си за пъто. Там на пъто на Ботевград при ония другите момичета на късмета. Мли! Хубава и тя показва двете ми страни, а именно архетип кралица и архетип кучка. Какво каза? Първо, Цветелина Велева. Моме. Грозна си. Пак телефоно, извинявам се. И телефоно каза Цвети, мацко, грозна си. На 24 години това бизнес давам се става. Вече не бих живяла с някой преди да имам пръстени дата. Един човек можеш да го опознаеш за 1 година. Ясно. Ти ги караш по 1 година, що след тая 1 година да не би да разбират за лъжата ти. Чакай, как се крият като имаш дете? Защото ние знаем, че ти имаш дете. Не е готино да си криеш децата. Може би заради това са неуспешните ти връзки, защото прекалено рано имаш дете. Не е грешно, не е лошо, но бъди честна и искрена. Понеже си бизнес дама и казваш, че имаш 150 души служители, тия служители да не би да са ти в OnlyFans. Може би под тебе там, нали? Така се изразява, че ти си шефката. Така, я да видим тук. Леле, май! Това да имате професия като химик. Тя е химичка, ама на мъжка семенна течност. На колко е викат, че е на 39? Ма та бабичка, бе. Та вика, че е на 39 години. Тия години са бая тежки за нея били явно. Доста измъчена жена ми изглежда. Само да отбележим. Моята майка има по-изпънато лице от та. Работила жената и е пенсионерка. Чапа ще си възражда кариера. Каква кариера ще възродиш ти, освен да бъдеш с она пияницата, сафанете на Ботевградското шосе? Ти ще пееш, она ще пия, парти цел ден на магистралата на Ботевград. И ще видите, къде ще изкарате пари. Идея ви давам просто, момиче. Този път съм по-критичен. Аз знам, че ти си откривател на таланти, Ники Николов, и този път па си открил топа на мръсните пустиняци. Той също така и от мой откривател, де. Така че мога му сваляме шапка само на Николов. Тая песен тук, къде я пускаме сега? От преди 14 години. Значи трябва да била на колко? На 25. Чекайте, ако на 25 била, аз ставам и приключвам. Това няма как да е верно. Така, да видиме. Претърпях тежък инцидент, катастрофа.
Завалик. Имам много тежка черепно-мозъчна травма, Завалик. която повлия и промени изцяло живота ми. Но Дано от момичето черепа да ми, си е която за окей, но на човек, когато му отваря на няколко пъти главата, извинявам се за това, което ще кажа, на госпожица Пламена, мястото й не е било в Ергена. Според мен не е мястото там, защото след като имаш такива неща, ние се шегуваме, но когато имаш такъв проблем, може би не трябва да се излагаш на някакви такива екстремни неща, преживявания и така нататък, да не окаже нещо влияние. Не знам, коментирам си само. Дано си е здрава, да си е жива. Нали, разбираме за инцидента, който е претърпяла. Слава на Бога, че се оправили, но не мисля само, че това, което виждаме е заради самата катастрофа, защото виждаме доста естетически подобрения, но да си е жива и здрава, нали, Господ здраве да й дава. Не знам дали е правилното и място там, но ще видиме. Лили! Ами, развълнувана. Превъзходна Доста. стилна роля, by the way. Благодаря. By the way. Добре, Много ми харесва, да питам, че ще се научите ли да го не набия на майката ви на всички помяре? Ще се научите ли да приказвате на български? By the way, my the way, това Стоян жената ги използва тия. Научете се прикате на български, живеете в България. Като почнете да прикате на английски, заминавайте да живеете извън България. Не се правете на интересни, дъното сте. Стоян жената е доказателство за всички такива, които употребяват тези изрази на английски. Живеете в България, олигофрени. Това е олицетворението на олигофрен. Ако не знаете какво е олигофрен, него е by the way. Само да кажем за тази безбоскчестата. Не ви ли прилича от ледена епоха Сит? Същата! Само дето малко трябва. Същата в женски род! Миризливия ленивец. Това е последното гухарче за сезона. Я да ви са тук. Ако искате да си оправите свещения лаптоп или просто да си купите някой втора употреба, BV Computer Service. BV Computer Service получава тази роза от нас. А тук иска да вземе Михаелчето. Той ще излезе голям буклук. Моли да подбиваш вода на оня мининки. Он, че оня е безопасна игла, ясно. На 3 жени подбиваш вода. Не е ли те срам, бе? Мали? Мисля, че има шеклик. Клик. Поне от моя страна. Какво означава мисля, че има клик? Кажете вие какво означава има клик. Това ли е? Клик. Клик. Това ли е? Смисъл, аз не го разбирам. Какво означава клик? By the way. И малко клик. Този клик, за който говоря, този който клик. чакам толкова дълго Какво време. чекаш? Просто наистина ми се насълзява от очите и наистина искам да е той. Добре бе, защо са толкова изкуствени са всичките тия жени? Аз не го разбирам. Как може да харесваш грозни хора? Ей, една нема от това предаване смърдело да каже, аз съм отишла там за почивка. Поне го кажите така те. Всичките къде сте влезнали там, точно това. Да отидете за месец и половина да видите Шри-Ланка. Вот и не могли да видите друг път. И някои от вас да си дигнат цената в бизнеса, който работят. Да бъдем по-културни, бизнесменките, които имат много бизнеси, да си дигнат цените. Не мога да го разбера това, не мога. Значи предаването почна, излагацията стана и ще продължава да става, приятели. Ергенино, by the way, ще бъде порядъчно тъпо, но този път не чак толкова много ще ни правят впечатление пустиняците от женски род, ами се струва, че ще ни направят повече впечатление пустиняците от мъжки род. Защото те първо не са мъже, първо тия къде са ги вкарали. Второ, не са образи за екран. Това е моето мнение, това е за Ергена. И не забравяйте, всичко е шега. Всичко е майтап, но в тази шега винаги има и истина. За първи епизод толкова. Хубав ден и аз ще взема тази роза. Има на кое да подаря помежду другото.